Най-накрая малко спокойствие. Да, малко спокойствие. Всяка вечер едно и също. Аре бе, човек, всяка вечер едно и също. Не мога да чуя нищо от филма. Добре бе, човек, какво да направя? Носът ми е запушен. Човек! Добре, че са лепенките на нози, защото иначе не знам какво щях да правя.